да използвам днешния ден, за да кажа на нашите ученици, на вас ученици, колко ние, вашите учители, сме горди с вас. Няма да казвам най, защото не обичам квалификациите с най, те също слагат някакви граници, а човешките възможности граници няма. Така че вие сте можещи, еднакво добри в ученито и в спорта, не го забравяйте. Надяваме се Европейския ден на спорта в училище да стане традиция. Ние го отбелязваме за втори път, за втора поредна година, но тази година успяхме да направим така по-сериозна организация, като освен официални гости, които сме поканили, които приветстваха учениците, сме организирали няколко турнира. По баскетбол, по футбол, волейбол, демонстрации по латино танци, които се чуват, демонстрации по петанг и стрит фитнес. Спортът е много важен. Той е важен не само за това как изглеждаме, но и как се чувстваме и как се справяме с училище. Човек, за да е концентриран, трябва и да спортува, и то активно. Нашите ученици, много голяма част от тях, спортуват извън училище, но и са много активни участници в училищните отбори. Само да припомня, че миналата година всъщност езикова гимназия обрава всички награди на ученическите игри. Доста интересни спортове сте включили в програмата. Как стана избора на петанг, стрит фитнес? Имаме колега, който се занимава активно с стрит фитнес и той предложи да включим този спорт, тъй като изискванията към тази инициатива е да има и демонстрации по нестандартни спортове, алтернативни спортове, така че това беше така по предложение на господин Петров. Занимавам се от вече може би 10-на година и като цяло ме привлича това, че първо е безплатен, на чист въздух се тренира и развива добре тялото, движението е сравнително естествени и се развива всяка една мускулна група. Има ли сред учениците в езикова гимназия запалени по стрит фитнеса? Възползват ли се тук от уредите лостовете в двора? Ами да, има. Включително и ученици извън училище също идват да използват уредите постоянно. Случва ми се дори на мен да идвам понякога с ученици в междучасията и така набързо да направим някоя кратка серийка и да. Латино танците също бяха естествен избор, защото много момичета харесват тези танци и момчета, както виждаме. Петанг пък беше по предложение на нашите ученици, които лятото по комплексите работят и се занимават да обучават и да развиват този спорт сред туристите.